след ти Марта тръгвам за Стара Загора. Преди да тръгна малко разгрявка. Звати Ники, отиваме в Стара Загора. Нали знаеш, че точно него ще сложа. Това е съм за Чарника. Топ място. Нали така, Звати Ники? Точно. Идва, че Стара Загора, това е място. Сандвичака, брутална хава, човек. Най-доброто. Не е лесно да си китарист. Благодаря, не. Вече да си китарист, като си барбанист. Между другото, правя влогове. Видео едитинг. Това е Волен Данев, уникален. Убивай ги! Легенда на Преслава, може ли го? Няма ли, той се бъде. Аз ще го режа после. Аз ти като представя, трябва да свириш нещо. Данчо! Уруп! И гената! Вали Данев! Обичайният трябва да. Всичко звучи. Варто е ритмиката. Ята. Пърнеш. Раз, два, три, четири. Утре 8 джаза, заповядайте! Здравейте, приятели. Аз съм културен, по принцип. А вчера записах ми. Този гениален саксофонист, най-прекрасният наземно такова. Ау, ау, ау. Вземам да просвиря хубост. И той ще свири за Thursday Party Room и нашата мъничка с формация Fusion Reactor. Много готина. Мъничка обаче е много готина. Може да начуете, да навидите в четвъртък, 18-ти и после на 25-ти още веднъж. Ще ви свирим готини пиеси на легендарни хора. И той един ден беше тук и аз почнах да говоря като него. Заразно. Заразно злостите. Ау, мали. Много готино. А пък но мога днеска да говоря и културно. И културно ли можеш да говориш? Но културно, като прекъсвам така грубо. Днеска имам и премиера. 11-ти е между другото днеска. И имам и Космонавтите и Победа. И още едно парче, Цех за сънища. Понеже много спахме в цялата тази карантина. Лично аз може да чуете и ще оставя нещо долу. Виж като Слави удаклаша палец нагоре към банката. Ще оставя линчета долу в описанието. Ужас. Много ми е странно, ще като прикавам на телефон. Звучиш като опитен блогер. Така ли? Влог
влогер. Влогер, влогер. Влогер. А те, Кръстя, влогери. Влогер номер 1. Имаше един като вид, някакви момче и момиче си говорили. И момчето питало с кого занимава момичето. Тя казала инфлуенсър, онлайн модел. Кажи още някой такова изчанчен. Влогер. Трябва да звучи такова наперено. И нали казала, нали, онлайн инфлуенсър, влогер, влогер. И тя питала, ти с кого се занимаваш? И казал, момчето, аз съм безработен, но не му го кажат как хубаво. Китарист и саксофонист вървят. Това е все едно един човек да няма пари, същия като него да върви за него. Да, верно, аз. Единият бил музикант, другия също бил беден. Да, да, да. Ти с басистите. Сега с тон 100, които има басисти, ще го знат. Знаеш, коя е разликата между басист и акумулатор? Не. Ами акумулатор има поне един плюс. Да, басист с половин мозък. Да. Надарен. Мале, как ще ма хейтят сега? За пианистите. Тя лако ми само дрън, само трупат хармония. 13 ки не му е сириш. Дарям, ако ми кажа да хванат отведнъж бемол 13, дали ще могат от пета? Чай, аз обърках. Те не и за нас, кой тук сири на пиано долу мисли? Аз като учих си спомних пръстовките, обаче ако ми кажат хвани ми бемол 9, 13, направо умирам, защото аз си го помня. И от втора месец е две пръсти, че е така, тази пета. Това е предимството на саксофон, че няма, аз се свиря един тон. И въпросът е, ако го сгреша, да го държа, докато не се разреши. Това е хубаво. Ако не се разреши пет такта. Еми ще се разреши на седмия и тогава ще започна там. Ще има прекалено дълъг съспенс. Да, съспенс имат Стара Загора. Това е град номер 1 в Република България и останалия свят. След Толбухен. Бруталното слънце. Отиваме към Пловдив, на Гикчи. Много не е густо. Ами и ще ги убием днес. Направили сме репертуар 20 парчета, хит след хит. Имаме и фенови си водим и тази. Направо е цяло в хавата. Ти дали е на истински африкански?